Тръгвам по пътя, ще направя продукт, който да се продава. Какъв да е този продукт? По-скоро аз си измислям темата, нещо, което ми е любимо и когато нещо ти е любимо, даваш 110% от себе си в него. В смисъл, искаш то да е възможно най-доброто на това, което си способен в момента. И просто почнах да се ориентирам в това да правя проекти, които ми харесват. Просто хареса ми да имам свободата да хрумвам и нещо. Аз ще тръгна да го правя, после ще намеря начин да го реализирам. Съм отрасла в някаква мини зоологическа градина, в смисъл, какво ли не е минало през нас. Може би само папагали да сме имали и крокодили. Но всичко останало, нали, много любов към животните и така съприкосновение директно с всякакви животни, което ми е дало определено, нали, тази любов и тази страст. Правя това, което правя.